Уважаема госпожо Павлова, уважаема госпожо Василева, уважаеми господин евродепутат, уважаеми народни представители, господин областен управител, скъпи съграждани и приятели, не мога да не скрия радостта си, не мога да не скрия удовлетворението си, ако щете и самочувствието, от факта, че Благоевград е първата община в България, която реално започва изпълнението, реално започва санирането по националната програма. Не мога да не поздравя и правителството, и лично и министъра за решимостта да реализират тази идея. И разбира се, не мога и да не благодаря на екипа на община Благоевград, на всички онези млади хора, които положиха много усилия да убеждават, да ходят, дето се казва, от ход на ход, за да стане реалност тези 103 подписани договора от община Благоевград. 103 договора, това са над 78% от сградния фонд, който може да бъде допуснат. По друг начин ще го кажа. Това са 340 блок секции от 21 апартамента средно с 7140 апартамента. Реално тези хора всички ще бъдат, как да кажа, докоснати от програмата и реално ще имат ползи от тази програма. Представете си, след като реализираме всички проекти, как ще изглежда Еленово, Ален-мак, Орлова, Чука и Струмско. Говоря така, защото вие всички знаете, че това са квартали само с панелни блокове. Всеки блок ще изглежда по този начин. И тогава може да кажем, че Благоевград има съвсем друга визия. Ще използвам случая тук да кажа и следното. Тези квартали са пример, че нещата се получават, когато централната власт и местната власт работят ръка за ръка и в синхрон. Защото докато дойдохме до тук, минахме над 70% от улиците са рехабилитирани по оперативна програма регионално развитие.